Какво хора, аз съм ProtoBG и днес снимаме едно клипче на Minecraft. На Minecraft. Е така, един свят на креатив, който развивам и строя. Сега разбира се, искам да покажем с Too Many Items. Искам да се направим на креатив. Така. С Creatures, тук разни модове. И тук още разни модове. Така. Къде беше това? Къде беше? Spring. Какво това е? Къде се слага това нещо? Къде се слагаш, бе? Где го знам това? Какой? Това... Не го знам кой. Така, първо нека започнем от ето тази къща тук. Така на влакчета. Добре, това после ще го обясня. Така, тук влизаме в къщата и виждаме прозорци, така, дърво, така. Добре. И тук е главната част на къщата. Ендър често вилива да видите. В тези честове видим, че бях сложил нещо. Един ендър чест на смисъл. Значи това е. Искам да ви показвам нещо. Парк. Колко демидж има това нещо. Така, сега. Така. Отиваме. Добре, това е от къщата. Това тук е влакчето. Така. Извол. Тук е моята автоматик печка, която пече. Ето тук. Тук в попарите има до... Това диамант или бе? Това е от Руби мода. Това е за сега, което съм изпекал. Да. Това тук са две влакчета. Това ми е градината. Сега ще ви кажа какво има градината. Значи, домати, пшеница, картофи, моркови, ягоди, кафе, нали, кафе зърна. Значи, моркови, ягоди, картофи, жито и това нещо, което мисля, че са доматите. И да, и бобени зърна. Тук също има някой, съм сложил хопър на някои места. Нали, където там слиза водата, ето там в ъгъла съм сложил, и там по-нататък съм сложил. Така, скачаме. Окей, не го стъпках. Ето това тук ни е, нали, това е автоматичното нещо, което, нали, тук бута, дърпа ръчката и бутон и това го бута и просто трябва да се го работя, ама сега не искам да го правя. Може да видите. Това са списани навсякъде. Това е бакпак. Бакпак мода, това е... Това не го знам какво е. Не го знам това нещо, какво прави. Това е пак нещо като бакпак. Добре. Щупе това накрая. Сега, тук има доста различни бакпакове. Крафтинг гайда, разбира се. Всичко тук. 430 на страници. Това нещо. Да, е така трябва да е. Това... Маля вижте как се вижда просто водата. Това е за минимап. Не рей. Тук си правя и поинтите с M. Нали, цъкна M и то ми излиза главното меню на това. Цъкна B, просто си правя целия waypoint. Да. Там имаше едно място, само трябва да намеря.
където бях оградил с Bedrock. Его. И това място, как го бях оградил с Bedrock. Нали, то ще се е оградено. Така бях спалнал, може да се каже, стотици, десетици, много чудовище и слагах там TNT и гърнах, не знам що. Така зомби дуарф, киборг, зомби, така. Може да си теглите мода. Да си теглите тия модове, слагам си с една програма Mod Installer, пишете просто в Google Mod Installer и една секунда, се съвършвам. Отново съм така хора, трябва да спра малко. Както казвах, пишете просто в Google, теглите с Mod Installer и там. Влизате си в Google, пишете Mod Installer, то трябва да излезне едно Mod Installer 1.8, 1.7 и изли нещо такова. И нали теглите си го, то там download, continue download, теглите си го, сейвате си го на десктопа, после си го, нали, рънвате си го, се бъгна, рънвате си го, след това, една секунда съм да решение, добре, нали, рънвате си го, след това, нали влизате си там и избирате си версия, предлагам ви 1.7.10, както виждате, ето тук горе. Ви няма го видите, но добре, като и да е. За 1.7.10 си слагате версия, то ще ви на тази версия направо. Защото на другите версии няма точно модове, може да ще ви кажа някои модове, там може да се слагате, просто цъкате един път на мода, цъкате Add the mod, докато не ви се появи там отстрани на едно нещо. И после просто цъкате Install mod, колкото модове сте сложили. И после, нали, ако ви излезе там, чакайте да ви се инсталват на всичките модове, ако ви излезе един краш, не краш, но там един сив екран и ни надписи, не го изчакайте да ви се пуснете Майнкрафта, ще може да ви крашва. Просто затваряте си го, пускате си Майнкрафта и там Release Mod Installer. И ще взете едно моджанк и там ще ви зареждат там модовете и това ще ви е всеки път, като си пускате Майнкрафта, не се притесняйте. И после, нали, ги влизате си и ще имате една папка Mods, не трябва да правите никакви папки, никакви такива неща. Само това. И, нали, там и после си просто си играе с модовете. Модовете включват хора. Хора може да спамвате, може да спамвате Herobrine, не по ония начин с тема. Просто има яйце на Herobrine, което сега ще покажа. Той изглежда, това е спам Herobrine. Тук може да Lavaman, Villager, Miner, Lumberjack, много неща. Да, това мисля, че е от мода. Също сега работя по това нещо, което ще е нещо като арка. Оставям да завърша тази част. Да стане като това и онова може би ще го махна, но не съм сигурен. Хора, това ми беше от света, иска да ви кажа. И ако не сте забелязали, има лъвчета, това са войни за нещо като тигър. И това са част от хората. Този човечец е тук. И хора, може да ми кажете, че, нали, примерно, как беше, примерно, слагате си това плюсчето на някое блокче и какво цъкахте там и ви се появява в, нали, в хотбара. Защото чудех само нещо не мога да разбера. И да, исках това да питам. И да, това беше от това ревю на тия модове и на този свят. Аз бях ProtoBG, скоро ще сменям името, да знаете, не знам как ще видим. Вие трябва да видите промяната. Абонирайте се, дайте лайк, коментирайте и да.